Тони, мамо? Ела за малко тук, ела. Да, мамо. Тони, мамо, значи влизам за бързо да се изкъпа. Искам само да седиш тук и да гледаш манджата. Ако заври, да дойдеш да ми кажеш, аз ще кажа какво да правиш. Тя трябва още половин часа, в случай, че, нали, просто да има човек тук. Стой. Значи като заври, да те викна. Да, точно така. Мамо, какво означава да заври? Едно малумно обяснение по-късно. Добре. Значи, като излезнат балончета. Добре, айде, аз влизам в банята. Така сега трябва много да внимавам. Така... Ври ли? Не. Още няма балончета. Това там балонче ли е? Това май са балончета. Забряла е! Мамо! Манджата ври! И майки пи вече! Още кога завря, кога това време лети? Пази се! Тони, мамо, ти добре ли си, бе? Това прилича ли ти на манджа, дето ври и кипи, бе? Ще се преби от бързане от глупостите ти, бе. Аман, как това ще завряло? Ти каза балончета.